Подигото. Роман от Иван Вазов. Посланница. Огнянов приспа в една воденица в манастирската река. Много рано сутринта той се изкачи по яра, който е над аязмата, настръхнал разноформени скали, прилични на изтокани, и зад тях се скри, без да бъде виден от някого. От този наблюдателен пункт той можеше да види всичко в дола. Долът беше още пуст. Шумът на реката екливо се издигаше между гранитните урви. Водениците и чарковите гърмяха, увеличаваха екото в тая планинска осоя. Небето се синееше весело, обливано от утренните зари на слънцето. Те увенчаваха вече и върха на Балканското бърдо. Ранните лястовички се стреляха из въздуха, гониха се с причудливи и безследни зигзази и си къпиха в невидимите вълни. Лъхна и утренния ветрец и разлюля дивите фиданки, изникнали по скалите. Златната вълна на слънцето се плъзгаше по зелената северна стръмнина. Заля черния куп на елите, спусна си по гладката тревица и позлати горния край на яра, дето беше Огнянов. Но из пътеката надолу още никой не минуваше. Огнянов се стягаше душата да чака на това място, да се продължава за него неизвестността. Той впиваше очи в дола, да назърне някого, да узнае, що става, и ако може, да му изпроси дрехи, за да може по-безбедно да се промъкне в бяла чергова. Но никой не се задаваше долу и нетърпението на скитника растеше. Само шумът на реката отговаряше на безпокоилата му се душа. Най-после погледът му светна. Врачката на една чаркова се отвори и едно момиче излезе и отидо до водата и там захвана да си плиска лицето. Марийка, каза си Огнянов радостно, защото неговият остър поглед откри в момичето сирачето на покойния дяда Стояна. Той сега се сети, че тощата ще причича си в черковата след смъртта на баща си. Провидението му идеше на помощ. В един миг той се спусна при реката и, попритулен зад една канара, той я повика на име. Марийка избрисваше вече с пестилката лицето си. Тя се озърна на гласа и като позна бойча, който се показваше до половина, ти чешком отиде при него. Бачо, Бойчо, ти ли си? Ела, Марийки, тука, повика Огнянов при заслоната си. Момичето с изпулени, но с радостно удивление очи изглеждаше Огнянова. Той беше със страшно измахнато лице, в дрехите изцапани с кръв и кал, гологлав, изнемощял, както трябва да е един човек, който десетина денонощия се е борил с трупове, с безсъници, с човеците, с стихиите, с глада и лишенията и с опасности на всяка крачка. Всеки други в този час и в този пощенак би оплашил момичето. Но Огнянов упражняваше върху него сладко и страшно обаяние. Какво има, Марийке, в града? Бяха първите му думи. Турци, бачо Бойчо. Огнянов се хвана за челото и се замисли. Какво беше това пушкане вчера? Какво става там? Вчера ли? Бачо Бойчо. Не знае, бачо Бойчо. Не чули пушките? Аз вчера не бях в бяла черкова, бачо Бойчо. Марийка не знаеше да отговори. Но Бойчо вече усещаше истината. Имало е опит за вестание, но е било тощ час потъпкано от турците, които сега държат бяла черкова. Значи, късно е пристигнал. Един-два часа по-рано там, Огнянов, може би, даваше друга посока на работата. Това закъсняване беше една от ония фаталности, които често повлияват в съдбините на цял народ. След 2 минути размишление Огнянов попита. Марийке, има ли други в черковете? Чичо Минчо спи още. Марийке, ти знаеш де стои доктор Соколов? Зная. Обабени и кемичени. Там. Знаеш ли де стои бързобегунек? Немецът. Оня с брадите. Дето прави черни човеци ли? Той, Марийке, каза Огнянов, като се усмихна на невинната епиграма, пусната срещу бедния фотограф. Можеш ли, ой, гълъбче, да занесеш нещо до тях? Бива, бачо Бойчо, отговори радост момичето. Огнянов потърси в джеба на сестрето си
и извади един молив и едно къщи хартия, твърде смачкано. То беше раденото писмо. При вида му няколко капки пот избиха по бледното му чело. Той с разтреперена ръка отдра бялата половина от хартийката, прилепия на камъка и надраска там няколко думи, поездипли. Марийке, на тая книжка, да я занесеш на доктор Соколова. Ако няма него, занеси я на немеца. Скри я хубаво в пазвата. Бива. Като те попитат, де се крие, ти да кажеш. Но само тям да кажеш, чуеш ли? Да кажеш, че съм за постелата воденица, зад хамбаровата воденица. Марийка обърна очи на северния край, в дола, дето осамотено стърчеше полуразрушената воденица. В записката си Огнянов не тури името си, нито скривалището си. От страх да не би по някаква поразия, писмото да не иде по назначението си, а да падне в опасни ръце. Той беше уверен в пълната преданост на Марийка, но не смея да я натоваря само с устна поръчка, да не би по-простодушието си да напусти. За да втълпи още по-дълбоко в ума на Марийка съветите си и важността на мисията й, той прибави тихо. Защото, Марийке, ако изгубиш писмото или се измамиш да кажеш другому, че си ме видяла и дека се крие, турците ще дойдат и ще ме заколят. Върти кълъпче. При тия думи Марийкото лице стана изведнъж сериозно и оплашено, и ръката й неволно попипа мястото под мишницата, дето стоеше увряната под дрешката й Бойчова записка. Аз ще ида да обадя на Чича, че ще ида за хляб, каза Марийка. Добре, Марийке, само помни хубаво какво ти казах. Марийка влезе в чарковете. Бойчо се претули пак зад един камък и чака да види Марийка като тръгне. Той чака цял час в страшно безпокойство. Най-после видя босата Марийка, че излезе и заприпка по острите камъни, що застилаха пътеката, и се опъти към Бяла Черкова.